Здравейте на всички добър, сега съм Хантър и тук време Дани. И... Оста. И сега ще покажем как се защити къщата в Goldcraft. Само чакам да направя нещо. Нещо подобно на къща. Що така го правиш, бе? Не, виж бе, човек, бате тако. кой те учил да правиш такива работи? Махни го това. Оле-ле, махни ги тия. Я с брадвичката е тук. Ти си много зле, бе. Аз ли е? Ти същия. Оле-ле. Я с брадвата тук, къде си? Ти можеш и така, бе. Само да ми. Можеш? Не можеш. Ай тогава. Така. Не можеш ли малко да я кътнеш? Кътня малко е много висока, не мога чак да стана да катера. Така. Добре. Дай ми брадва, бе, така. Аз да ти дам брадва. Да, бе, дай ми брадичка. Чакай малко. Да, сега ще кажа, че трябва да имате Къде си? дървената брадва. Взимай я. Чай. Полагна, бе. Ай, взимай я, бе. Лагна, бе, човече. Така върнахме се малко лагна. Май. Така, сега. За да защитите дървената брадва, цъкате с ляво копче от един ъгъл. И то ви излиза тук Primary Selection Point, къде накачи тук отгоре. После цъкате с дясно копче на другия ъгъл и пишете следната команда res create test, както искате да се казва. И ето вече излиза, че тук сте create тест и мога да се чупи. И виж, като влезна вътре, welcome словото тест, бъде слово, да. Мога да го направите друг ваш приятел, примерно да строи. С следната команда res set test Дани 14 опа, какво съм го build true и готово вече, то може да се зачупи. То админите, че всякак може. Какво друго? И ако не мога да отваря примерно честовете, командата е res set container. Грешка, не така. Как е команда? Res set container. Не мога сега да се сети как е. И да, сега ако искате примерно да си манете реса на някоя. Вие имате право на 30 реса, нали така? 30 ли са? 30 са. Добре. И ако искате примерно някакъв да го манете, пишете res remove и тест примерно ето това. Тест, готово, вече сте го изпъркали и ето вижте вече като влезете вътре нищо не излиза. Опа! Да, ето. Нищо не излиза. И сме готови. И това всичко не е наред. Следващия опит.